като има наклони над 70 градуса, има ветролом, има паднала суха маса, високо в планината, над 1900 надморска височина. Гасенето по въздуха помага на това да свали интензитета на горене и да могат да се включат наземните екипи, за да може да се овладее по-лесно, защото на места пожара се дига върхов и когато има летателна техника, спомага за самото горене да се забави интензитета на горене.